Здравейте и добре дошли в моя YouTube канал. Аз съм Джулс, а вие вече както сте видяли от заглавието, днес в днешното видео ще тестваме новите червила и моливи за устни от NL Beauty. Аз от червилата имам много големи очаквания, тъй като знаете, преди време бях направила видео отново абсолютно по същия начин. Тествах нейните течни матови и блестящи червила и останах много доволна. Ако не сте гледали видеото, ще го оставя долу в описание да го видите и него. И от сайта на NL Beauty се свързаха с мен преди известно време. Бях ви споменавала в едно предишно видео. Само, че не бях споменала точно кой се е свързал с мен. Да, те се свързаха с мен, за да ми изпратят от техните нови червила, от тяхната нова колекция. Както и са добавили моливи за устни, което е супер, защото така няма да се чудите откъде да си вземете молив, ако решите да ползвате някои от техните червила. Ето я вече пратката при мен. Все още не съм разопаковала, въпреки че от 2 дни е вече вкъщи. Все още не съм разопаковала, защото исках да я разопаковаме заедно, да видите как пристигат нещата и да видим наистина дали червилата, защото вече тече реклама в Инстаграм на тях и да видим дали наистина червилата изглеждат по този начин. Преди обаче да отворим пратката, искам да вляза в сайта на NL Beauty, да разгледаме малко по-подробно това, което се предлага в сайта. И да видим дали наистина това, което виждаме в сайта, ще бъде наистина това, което ще видим на живо. Когато отворим сайта на NL Beauty, първото нещо, което виждаме, разбира се, най-отгоре като банер, е точно как Николета Лозанова държи едно от новите червила от Gold колекцията, което на мен така на снимка като цвят много-много ми харесва. Отдолу веднага в нови предложения, това което виждаме, че може да си вземете, да си закупите директно цялата колекция от 5 червила, които в момента дори са на промоционална цена от 139,50, са намалени на 114,90, както и може да си закупите и трите молива, които са дълготрайни моливи за устни в 3 цвята, които от 47,90 в момента са намалени на 39 лева. И вече отдолу поединично цената на червилата, като тяхната единична цена е 27,90. Сега ще отворим по-отделно всеки един от цветовете и всяко едно червило по-отделно, да се запозная и аз малко по-подробно с тях. И същевременно искам да прочета малко какво всъщност да очаквам от червилата и от моливите им за устни. Това, което обещават от марката е, че червилата са кремообразни матови червила с кадифен финиш, което на мен лично, честно казано, ми допада много повече, отколкото тези супер много изсушаващите матови червила. Имат дълготрайна кремообразна и високо пигментирана формула, обогатена с витамин Е, което е страхотно, защото няма да ми се напука така или иначе допълнително напуканите устни. Луксозна алуминиева опаковка с магнитно затваряне. Аз за първи път ще имам такова червило с магнитно затваряне. Без парабени и без силикони са червилата. И нещото, което на мен, разбира се, ми прави най-най-силно впечатление, че са разработени и са произведени в България. Другото нещо, което разбирам за червилата в момента, което наистина много-много ми хареса, е, че са екосъобразни и са с минимално използване на пластмаса, което е просто страхотно, нали, на този забързан пазар, в който постоянно изхвърляме какви ли не пластмаси и замърсяваме околната среда, където е възможно, когато може, ако се спести малко пластмаса, със сигурност би било много по-добре, отколкото постоянното разхищение. Но това е мое мнение, не знам. Друго нещо, което научих за моливите е, че също и те са екосъобразни, като са от алумини и дърво, няма абсолютно никаква пластмаса. Веган формула са моливите, че те също са обогатени с витамин Е. Което за мен, в моя случай, е много добре, защото аз напоследък започнах да използвам точно моливи изцяло за червила, заместител на червила. Но стига, сме говорили вече, искам... Вече нямам търпение да отворя просто пратката и да видим какво се крие вътре. Ето я кутията. Ако си спомням правилно, в предното видео, когато отварях червилата, отново бяха в много-много хубава кутия. Когато отворим кутията, ето може да ви сам да ви покажа по-отблизо. Тук също е Instagram страничката на NL Beauty. И ето ги червилата.
Отново имаме картонче, на което е Николета Лозанова. Предполагам, че с едно от новите червила, но сега ще, като ги тестваме, ще видим точно с кое. И отзад има много хубаво послание. Така, сега ето ги червилата, ето ги моливите. Мали, направо нямам търпение да ги пробвам. Добре, чакайте сега да ги изкарам. Вижте, тук има QR код за следваща поръчка. Може да го маркирам и да получа 10% отстъпка от следващата си поръчка. Това е супер. Това са петте червила. В момента не съм ги наредила точно както са по номера. Но това са червилата. На първо впечатление това, което ми прави, още преди да съм отворила опаковката, е, че опаковката, горната опаковка е много хубава, много здрава и много стилна. Чакайте да взема направо номер едно, защото така мисля да ги тествам по номера. Ето така изглежда. Искам само да видите и тук. Надписът е релефен, златен. Много ми харесва, наистина. Ето тук можеш да видите нещата, дори които си говорихме преди малко, че са екосъобразни, че са с витамин Е, самите червила. От тук от тази страна си имате описание червило за устни, липстик, има както на английски, така и на български, състава на червилата. Има абсолютно всички описания, както тук, че след като отворите червилото, срока на годност му е 12 месеца след отварянето. Мисля, че всякаква информация, ето тук имате и баркодчето, всякаква информация, която би ви била нужна, я има сложена на опаковката, марката, всичко. Така че на първоначалната опаковка на червилата, преспокойно може да дадем 10 от 10. И ето тук има един страхотен детайл, който пише Enjoy и са нарисувани едни сладки устни. Ето го и вече червилото, много стилно червило, страхотна опаковка на пръв поглед, никъде нямате нищо върху червилото, никакви надписи, абсолютно нищо. Единствено е тук в горната част, имате инициалите на марката и те са леко издадени, мисля, че се вижда добре, не знам, надявам се да се вижда добре. И от долната страна имате номерчето и някакъв сериен номер, ето тук, грамажа също на червилото, 4,5 грама. Номерът е 01, както ви казах. И да, наистина, опаковката е магнитна. Мирише на шоколад. Да, това червило мирише на шоколад. Ето тук от вътрешната страна може да видите отново гравиран надписа на марката, инициалите на марката, по-скоро с цял NL Beauty. И ето така изглежда вече и червилото. Добре, обаче, преди да започнем с теста на червилата, ще трябва да отворя и моливите и да видя кой точно молив ще пасне най-добре на това червило. И аз си мисля, че на номер 1 като червило ще отива най-много номер 3 от моливчета, така че първо ще отворим него. Ето го и молива в този сладък розов цвят. Много хубав. Ето тук в тази част може да видите точно цветът на молива, алуминиева капачка, отново точно като червилото. Да видим молива. Ето го. Много погледнете него. Той е дървен и е... Трябва да си купа стрелка, защото нямам. Но нищо, ще си вземе стрелка. Може NL Beauty да пуснете и малко аксесуарието, например да пуснете стрелка. Може и да сте пуснали, но аз да не знам. Ще проверя после. Така, взела съм си едно огледалце ето тук и... Както ви казах, устните ми в момента за жалост са много-много напукани. И се надявам да не разваля качеството на червилата, но сега ще видим. Сега да започнем първо с молива. Оле, така като е супер много наострен и толкова лесно започвам да правя тази линия точно около устните. Цвета на молива за момента ми харесва, въпреки че е някакси по-оранжевеникав. Не знам дали така не ми се вижда и на мен заради светлината, но ми харесва и се надявам и червилото да ми стои добре, но сега ще видим. Този молив се нанесе с страхотна лекота. Честно казвам, наистина не очаквах, защото съм пробвала такива моливи за устни, които се изострят, наострят, а не автоматични и винаги такъв тип молив
ми е много по-труден за работа, много по-твърд ми стои. Този е много твърд като молив, но буквално в момента, в който го допъра до устните и започва веднага да пише. Добре, за сега от молива съм доволна. Сега да видим червилото, защото, честно казано, мен този цвят малко ме плаши. Аз си падам по малко по-розовеникави червила, но да видим как ще ми седи. Така. Сега. Виждате ли ме? Няма вижте по-отблизо. Не знам, надявам се хубаво да се вижда на камера самият цвят. Първо искам да кажа, за молива вече казах, страхотен е, много ми харесва. Сега искам да кажа само за червилото. Това червило се нанесе толкова леко, толкова без абсолютно никакви усилия. Червилото е много меко и наистина на устните се усеща много меко. И въпреки моите устни, които са супер напукани в момента и каквото и да се опитвах да правя с тях, не се получи номера. Но все пак ми харесва как застана червилото. За цвета не знам какво да кажа. Аз не слагам такъв цвят по принцип, но не ме дразни и ми харесва даже как ми стои в момента този цвят. Не знам дали защото е малко повече тен, но ми харесва. Вие какво мислите? Този цвят дали ми отива? Добре, това червило наистина на мен ми харесва. Дори и като цвят започна да ми харесва и някак си им чувства, че прави зъбите ми една идея по-бели. Не знам дали е така. Кажете, да, кажете на вас дали ви харесва червилото като цвят. Аз ако мисля така да говоря за всяко едно червило по 17 часа, не знам, това видео ще не е космически дълго. Хайде да го изтрием и да тестваме червило номер 2, защото вече започва да ми става все по-интересно и все по-интересно. Мисля, че добре изтрих червилото. Надявам се да не е останало някъде от стария цвят, но както гледам, добре се получиха нещата. Така, косата ми стърчи от всякъде, това няма да ги обръщаме внимание. Преминаваме към червило номер 2, същата опаковка. Ето, така е цвета, номерчето на червилото. Сега като отварям и червило номер 2 и гледам самите опаковки на червилата и в момента като ги имам всичките червила, това преспокойно може да се стане като една мини колекция, която наистина да ми стои на шкафчето и да ми краси туалетката с гримове. Ето така изглежда и червило номер 2. И да видим сега с кой молив ще го нанесем. Аз молива, който реших да избера за червило номер 2, е молив номер 2. И да видим дали ще се получи. Мисля, че ще се получи. Няма причина да не се получи. Моливите не миришат на нищо. Я да видим и първия. Да, абсолютно на нищо. А сега това червило не видях дали миришам, и аз го помиришам. Да, мириша отново. Не знам, на мен мириша на шоколад. Може и да не е шоколад. Може и нещо друго да е, но на мен ми мириша на шоколад. Сигурно на пазара има и други моливи, които толкова лесно работят, но аз просто до сега съм си взимала само автоматични, защото се бях разочаровала един такъв и сега съм много впечатлена. Сега да сложим и червилото. Този цвят много повече се доближава до цвета, който на мен наистина ми харесва като цвят и имам повече очаквания към него. О, колко хубаво! Много по-добре ми стои, мисля. Не знам. Не знам, виждате ли го добре. Но е много хубав. Сега, не искам тук да обръща внимание на това точно как съм си го сложила на устните. И мисля, че това червило става както за през деня, така и за вечерта, защото виждате, че е една идея по-тъмничко, но пък не е прекалено. И за вечерта дори да сте с някакъв по-тежа грим, червилото отново ще изпъква. Изтривам го
И слагаме номер 3. И ми е много любопитно кой ще стане моя фаворит. Изтрихме и номер 2. Да видим сега кой от моливите ще пасне най-добре с номер 3. С номер 3 червило мисля да използвам номер 1 молив. Ето така изглежда и червилото. То е една идея. Вече малко по-тъмно. Я да направим съпоставка номер 2 и номер 3. Ето така. Това е номер 2. Това е номер 3. Като номер 2 на мен лично ми има нещо червеникаво в него, докато номер 3 отново е кафяво като номер 1, но пък е по-тъмно като нюанс. Ето да видите. Сега най-вероятно обърках на всички капачките, но няма никакво значение. Сложих вече и молива и сега е ред на червилото. Така мога се доближа, защото ни е по-светло, а пък и вие да видите малко по-добре. Така изглежда и номер 3. Както ви казах, той самата опаковка си се вижда, че е по, нали, доста по-тъмно. Като нюанс на мен лично много ми прилича на номер 1, но по-вечерно. Така си го представям. Аз някакси си представям номер 1 да ми бъде дневното червило, а пък номер 3 да ми бъде вечерното червило. Консистенцията му е абсолютно идентична и на трите червила до момента. И този цвят ми харесва и мисля, че ми стои добре. Зелените очи. С този завършък седят много-много сочни устните. Аз ви казах, аз и в другото видео казвам, че с такива много кафяви червила някак си не се приемам. Не знам сега дали е заради тена, защото имам повече тен, или защото просто тези нюанси на червила са направени по този начин, за да отиват на различни типове кожа. Не знам, но и това ми харесва много как ми стои. Изтрихме и червило номер 3 и преминаваме към червило номер 4, което червило номер 4 на мен най-много голям интерес ми представляваше в момента, в който видях ето тези. Някак си най-много си го представям на моите устни него, но сега ще видим дали е така. И да видим кой молив да използваме с него или да използваме без молив. Хайде, 4 и 5 ще ги използвам без молив. Да видим как ще стоят на устните и без молив, дали хубаво ще мога да си ги очертая. Пак го мериша, в същия начин мериша. Ето го и червило номер 4 на мухичка. Ето го и червило номер 4 и да видим как ще седи и то. Какво да кажа повече? Това категорично е моят цвят. Много ми харесва. Много ми харесва цвета. И дори сега зимата, като изсветлее малко тона на кожата ми, мисля, че този цвят ще ми стои още по-добре. Просто това червило, този нюанс е моя нюанс. Да, това е правилно за мен. Това е моето червило. За дете червила Николета Лозанова ще започне да слагам постоянно червило. Детето ще ми се кара после. Добре, нека пробваме и червило номер 5 и тогава да обявя финално кой е моя любимец от тези 5 страхотни червила. Червило номер 5 и последното червило от колекцията е в червен цвят, който също няма да го нанасям с молив. Добре, това червило е много хубаво. Мале, мале. Какъв цвят, а? Какво ще кажете? Тук трябва да съм много прецизна и внимателна сега. Ето го и червило номер 5. Малко повече усилия ми отне да си го сложа него, даже със сигурност не е прецизността, която исках да има това червило на моите устни, но толкова си мога, не ме съдете.
Вижте го само отблизо цвета. Жаки, ако гледаш, Жаки е моята маникюристка, ако гледаш това видео, такъв цвят исках да имам на ногтите си миналия месец. Това е цвета. Това е червеното, което на мен ми харесва. Тук съм сложила огледалото, затова от време на време ще се поглеждам, да не ми прави впечатление. Пред голяма дилема съм, кое червило ще е моя любимец и с кое червило ще ме вижда най-често. Странно започнах да говоря. Добре, стига с толкова еуфории. Червило номер 4 и червило номер 5 за мен са фаворити в това видео и тях ги оценявам с най-много точки. Просто само заради цвета, който е червилото. Това червило със сигурност бих го носила през зимата, вечер, не само вечер, дори и през деня бих си го слагала. Това червило бих го носила постоянно, денонощно, всеки ден, всеки сезон. Това са моите две любими червила. Сега ми е много интересно вашите кои са любими червила. 1, 2, 3, 4, няма значение, колкото... което ви хареса, колкото ви хареса, напишете ги отдолу в коментарите, защото наистина ми е интересно. И ми кажете дали моят избор за червила, които останаха мои любимци и мои фаворити, и на вас ви станаха любимци и фаворити. Интересно ми е да видя дали сме на едно мнение за цветовете на червилата на Николета Лозанова. Отблъскват се, защото имат магнити. Но е така. Не, ето така ще това. Много яко. Ето ги всички червила заедно. Мисля, че са страхотни. Наистина поздравления за гилзата на червилата, за формулата на червилата. А сега ще остана малко по-дълго време с това червило, защото ми е интересно дали ще ми се размаже някъде, дали ще ми се разтече. Но много ми харесват. Всички знаете, че не съм от най-големите разбирачи на червила, но както и тези течни матови, течните, които пробвах предния път, така и тези много ми харесват. Аз рядко използвам червила, имам си няколко любимеца, но със сигурност тези двете, които видяхте сега, имам и две от течните, които са ми любимци и те са зад винаги в несесера ми. Още две от тази колекция отиват със сигурност там. Ще видя точно как ще напасна и моливите с моите червила и с тези, които имам в момента. Със сигурност, когато сложите молив на устните, стои много по-добре, много по-завършено, много по-лесно и прецизно може да си направите линиите, а не като мен сега толкова криви. След кратка пауза и пиене на малко кафе, защото ми падна батерията, трябва все пак да приключа видеото, искам отново да благодаря на NL Beauty, че се свързаха с мен и ми предоставиха възможността да мога да тествам цялата колекция от червила. Отново съм с номер 5, както ви казах, ще остана с него до края на деня, да видя каква ще бъде неговата издържливост. Както видяхте от началото, когато влязахме в сайта, в момента има голяма отстъпка. Ако си поръчате цялата колекция, ако и ви искате да тествате цялата колекция, ще оставя линк долу в описанието, директен линк към цялата колекция на червилата. Моливите също са на отстъпка в момента, ако си поръчате трите цвята заедно. Така че влезте долу в описанието и разгледайте абсолютно всичко, което се предлага от новата колекция. Аз имам намерение да си закупя доста повече неща изобщо от сайта на NL Beauty, защото искам да тествам и други техни продукти. Пък мога да ме поканят и в техния YouTube канал и да изпробваме и там цялата им колекция от всичко налично, което има на сайта. Ще видим, не се знае никога. Сега ви оставям. Благодаря ви отново, че останахте до края и на това видео. Надявам се да ви е било полезно и интересно. Най-вече полезно. Видяли сте абсолютно всеки един цвят как стои на мен. И надявам се да сте добили малко по-хубава представа наистина за цветовете на червилата. Напишете ми долу коментара според вас кое е червилото, което най-много ви харесва на вас и кое е червилото, цветът, който най-добре ми стои на мен. Отново ви благодаря и ще се видим съвсем скоро. Чао и целувки!